Окей, добре. Не, ще снимам. Чакай, не снимай, вече почнаме. Добре, здравейте хора! Малко преди това трябваше да говорим, малко по-рано го пуснах. Така, започваме днес ще играем на City Racing мултиплеер. И давай, влезе ли? Само те ще чекам. Те са това, когато влезе да си купя. Намали си малко звука да те чуват хората сега. Добре. То е безплатно. Не е безплатно. Трябва да събираш неща, за да я купиш. Някои хора могат да знаят миналата версия, ние играем на обновената, които са играли първото ръцни. Това тук е синьо? Не, второто. Това второто. първото да е. Това? Да, интернет включи. Стой там, къде си? Очакай малко. Така само да ви... Го? Чихо ли? Дайте. Мисля, че трябва да получи... Да, получи! Що не го натисна, гледай. Не видях. Гледах лев филма. Всяка да правя. Изчакай, че не се... Не предугна много. Сега трябва да излезе пак да го направим. Милията, добре пак. Ето, натискай. Какво да правя? Я трябва да го направя. Добре, чакай. Да, Извинете, ще го пуснем като се свързим тук. И хора, започваме. Пустинята ли си? Да, с това класа. Втората. Аз съм един отстрани. Видиш ме? Да, е това си ти. Да. Рейсър 2. Добре, да. Ще да вземе, да това. Добре. Имам ти. Как си? Ти как мислиш? Много си бърза. Които ли са апгрейдници на двамата? О, и аз! На кое място? Четвърто. Аз на 6-то. На къде си станах само? Да? Не, ние колко човек сме, да, последен съм. Мисля, че се чива. Ще говоря малко по-силно. Добре. Ще говоря малко по-силно. На кое място си? Четвърто. Аз съм стоя тук на последната позиция. Второ. Виж, катастрофа не се бушат така. Да, видях. На пето съм. На второ ли си? Да. Още не се бушат, на първо съм. Даже не на тя не и красна. Стопирайте бе. Аз съм Колко ви колко са? 2. Значи ще мога да направя. това. Не знам. О, изпреварихте. Аз съм четвърти, ти кой си? Не знам. Погледни горе. И пети. Да, в малтиновата му смисъл. Слушаш ли ница? О, има вече. Те са... О, те са като стопираха. Бързо се разположим. Ти си зад мен, бе. О, хвали се, бе.
съм първи. Трябва да ме видиш. Да, Ето. ето сега. Да. Дах ли път? Айде, добре. Иван, къде е спусне? Много реклами за... Сега дай да се включим. Значи, влизай в мултиплеера. Така, сега дай пак, тук. Изчакай малко. Че дай пак следващото. Става гарст. Чакайте, пак ще спрем на пауза и тогава пак ще го пуснем клипчето. И хора, продължаваме. Свързахме се. Вече разбрахме как става. Сега съм махне изпълнение. Пак съм на първо място. Не да си мечтава. На първо място съм. Сега? Колко километра са днес? 245 вече. Много да съм така. Стане ли на второ място? Ама не може да се навърша. След 56 вече но ги завърших, ами 6. Аз като стартирах станах на 6 и после победих всички. Той при мен той беше. Не, аз си изкарах малко късмет, тъй като се блъскаха. Малко качеството не е много добро на играта, както при вас сигурно ще бъде съвсем гадно. Знаете, при мен качеството е такова, тъй като продължи иначе качеството при нас е идеално, нали? Иначе много вземем така да снимат, че повечето скрин рекордове така правят. Като Софира. Кой? Някакъв, къде да знам. 259. Аз беше 49. Ай, като Софира. Това е като Софира пак. Пак ли да? На кое място си? На 6-то. Аз въпиша малко да са спорва. Не ми такава играта. Няма! Стига се грозно да снимам клип. Не Не можеш да псуваш по клипа. мога. Стига. Стига къде? Защо да спирам нали това играта? Къде е? Аз се списам, няма да играя. Няма да играя. Аре да стига много сега. Защото аз не съм се правила. Изкарам с самото и това е вече. Нямам се се дразни с това. Ама, ти си не е много. Ама ти всичко си не разбираш, Не мога да бъдеш това. Напред съм. Я чакай, имам други. Значи си не спават на второ място, ако ще ме поканиш. На сървъра. Виждам си. Ама те отзад са доста... Имам голяма проблема. Малко ми се трябва да правя. И някакви теми и такива неща, ама те са... Не мога да ги говоря. Аз съм още много. И хора, ако искате на пауза да го пуснем на пауза. Да пристигна. Като няма смисъл. Утре сигурно ще снимам един-два клипа, може и повече. Не знам, ще видим.
да играеш. Свърши почти. И свърши. Как завърших на това място? Мисля това да бъде за клипа. Ако ви харесва, дайте повече нагоре. Добре, палец нагоре. Ще има още клипове на мултиплеер, на гонки според мен, ако открием други игри. И може и с стрелби. И до скоро. Може да има още един клип днес вечерта, тъй като сега в момента е 9 часа и 1 минута. И може да има още едно видео. И така, до скоро. Чакай да още видеото и чао!